Кристина на 12 години, чете от малък и обича всякаква литература. В началото на лятната ваканция той вече е прочел всички книги от задължителния си списък и е любопитен за нови заглавия. Просто ми се чете това, което искам и много бързо го приключвам. Бързо прочиташ книгата? Да. Коя ти е любимата книга и защо? Дневника на един драндю, защото е много смешна. Как го карате да чете? Той сам има желание, аз не го карам, а в леглото му цялото обградено от книги и много обича да чете. Обикновено една книга я изчита почти за 1-2 дена. Като почне една книга и му е интересна и почва да прелиства. Четенето развива децата като личност и убедена е Ирена Тасева, която е учител от над 30 години. Знаем, че то развива речника, въображението. Защото основна черта човешка е речта. И ако ние загубим, какво правим тогава? Дали децата ще се увлекат по книгите обаче зависи предимно от родителите, категорична е Валентина Стоева, чиято фондация Детски книги е насочена към насърчаване на детското четене. Децата четат тогава, когато някой им е показал, че четенето е забавно. Тогава дори летните списъци, от които всички възрастни се плашат и все повече говорят за промяна и отмяна, дори те не са притеснителни. Има деца, които се справят с удоволствие с тях. Моите лични наблюдения са, че там, където на първо място родителите са чели на детето, процес се случва естествено. Като учител с толкова много стаж, препоръчвам четене, защото без четенето просто света е загубен. Според Тасева, децата могат да преоткрият както себе си, така и на съществуващи светове в книгата. И както е казал известният френски писател Виктор Юго, книгите това са приятели, безстрастни, но верни.